В България дълго време хората, които започваха някакъв бизнес, биваха наричани презрително бизнесмени и нямаха особено добра репутация. Това беше резултат от събитията на 90-те години на миналия век, когато думата бизнес определено се свързваше с нещо лошо. Постепенно през новия век обществото ни видя, че съществуват хора, създатели на успешни компании, които не са задължително тарикати или крадци. Започна да се говори за български предприемач. Това в повечето случаи бяха собственици на по-големи за българските мащаби компании. Тук не говорим за дефинициите на Европейския съюз за малки и средни предприятия, според които 99% от компаниите в България попадат в категориите малки и средни. По-късно обаче, през 2011 и 2012 година започна да се говори за нов вид предприемачи в България. Основателите на така наречените стартъпи. Визираха се по-млади хора, които започваха нещо наистина малко и свързано по някакъв начин с интернет. С този увод започва първата по рода си книга у нас, разказваща кратката, но вдъхновяваща история на стартъпите в България. Нейният автор е Калоян Кирилов, с над 20 години опит в предприемачеството, основател на вече два успешни стартъпа в онлайн пространството у нас, Daskal.eu и My Education Club. Да направиш стартъп е изключително трудно. Повечето от вас знаете за Facebook, Uber или платформата за отдаване и наемане на имоти Airbnb. Това са едни от най-успешните примери за стартъп в световен план. Но всъщност около 90% от стартъпите не успяват. Кои са причините, които могат да превърнат един такъв проект в печалба за милиони и кои в статистиката на неуспелите 90%? Ще говорим за това сега. Това е предаването Гледна точка. Това е предаването Гледна точка, уважаеми зрители. Сега в тази част на предаването в студиото вече е моят събеседник, господин Калоян Кирилов. Той е автор на книгата «Стартъп в България». Какво всъщност е стартъп и каква е рецептата за успешен такъв, ще ни каже самият той. Добър вечер, господин Кирилов. Добър вечер. Кажете ни сега, какво представлява един стартъп на практика? Има много дефиниции за стартъп. Може би за мен по-широкото понятие е компания, която те първа стартирате и искате да развиете. Реално погледнато обаче това, което се разбира като стартъп в професионалните среди, в Силициевата долина, това трябва да е компания, която има възможност да скалира много бързо и да достигне в рамките на, кажем, 5-10 години оценка от 1 милиард. Това предполага тя да е предимно в IT, и за това, това е официалното, но всъщност за мен стартъп е всеки един бизнес, който стартирате, той може да се нарече, че е стартъп. А в такъв случай, каква е реалната ситуация на стартъпите в България и какъв, за какъв период от време можем да разглеждаме, че те стартират, изграждат се и могат да бъдат и успешни? Ами точно това, ако вземем по-широкото понятие, всъщност дори и Телерик компания, която продадоха, някои хора я наричат стартъп, така че те 14 години, реално погледнато, 14-15 години развиваха и един бизнес, който се разви като той IT услуги, но да кажем, не достигна до етапа, който може да достигне нали, милиардна компания, макар че продаваха за 230 милиона като оценка. И за това в България, като кажете, стартъп се за доста компании не слага стартъп, включително и за компании, които са така на физически продукт. Който ако го развиете, примерно ако вземем с тези с електрическите тротонетки. За мен всъщност, както казах, основното за стартъп е това да бъде IT компания и да има възможност да скалира много бързо. Но реално погледнато, всяка една компания, която развива някакъв бизнес и е с ограничени ресурси, това може да кажем за мен, нали, може би отличителна черта е да имаш ограничени ресурси. Защото реално погледнато има компании в България, които стартират на зелено, т.е. те са отделно юридическо лице, но за тях стои една голяма структура. Да, формално може да кажеш, че е стартъп, но за тебе, когато стои една голяма формална структура, да кажем, нали, Facebook или LinkedIn си направи отделна компания, нали, то е стартъп, но всъщност не е честна играта с останалите, които имат ограничени ресурси. Това е въпрос за как започва всичко, което за Фейсбук знаем историята на неговия създател. За другите по същия начин ли стои въпрос? Един човек ли стои зад една авантюристична понякога идея, за да се разрасне до един такъв бизнес или не? Другоячи стоят нещата.
Ами, реално погледнато, според мен има два основни начина, по които възниква идеята. Аз даже в книгата съм описал това като различни подходи. Един е, който човек се сблъска с някакъв проблем. Като се сблъскаш с някакъв проблем, ти искаш да намериш решение и така създаваш някаква компания, стартъп. Вторият подход, който аз предпочитам този първи вариант, мисля, че той е така по-устойчив. Вторият е да седнем и искаме да направим нещо, не се занимава вече в корпоративния свят или пък сме чули, че е нещо готино и сега ми измислим някаква идея и решаваме да го развием. Затова някой път се случва сам да си натихнем идеята, някой път да кажем екип да седнете с някой човека, но е хубаво, много трудно е човек сам да го реализира. В смисъл, има такива примери, но е много трудно човек да разбира всичко и да направи сам стартъп. Как се случва нещата с финансирането? Това е същественият момент, освен идеята за стартъп. Повечето, всъщност, ние можем да ги разделим стартъпите, може би, на две големи групи. Такива, които още от ден първи може да имат и приходи. Ето, давах пример с електрическите тротинетки. Вие си има някакъв софтуер, купувате си тези устройства от производител и още утре някой може да си ги ползва и да имат и приходи. Там е по-лесно с финансирането, защото като всеки един нормален бизнес има приходи. Има други стартъпи, дори ако вземем Facebook, който модел е такъв, че той изисква така натрупване на критична маса за мине известно време, за да може да реализира приходи. И всъщност на Facebook преди 3-4 години той не е правил никакви приходи и през това време някой трябва да го подкрепя. Затова зависи от това какъв е продукта и другото вече голяма част от стартъпите те стартират като страничен проект и т.е. примерно вие си работите в телевизията и вместо да си почувате сълта неделя и вечер, решавате да направите нещо, което смятате, че обществото има нужда и работите през уикенда и свободното си време. През това време нали, влагате труд и време, но не толкова финансиране. Тоест хоби, което да се превърне в обществено полезно занимание. Да, но в даден момент е хубаво да се концентрирате върху него, защото шанса така или иначе, ако вземем статистиката, тя сега няма да прозвучи много добре за на вашите зрители, но около 10% от компаниите успяват. И ако вие това го правите като страничен проект, нали, шанса да успее нали, още по-малък. Тоест, попадаме в тези 90% на неуспелите стартъпи. Даже бих казал на 95% и повече. А когато се концентрирате върху него, затова след първия период, когато вие направите нещо проекта, след това има варианти за финансиране от инвеститори, ангел инвеститори, фондове. Е, тогава е добре да привлечете финансиране и да се концентрирате само на това, да ви стане нали, постоянната работа, да напустите телевизията и да работите основно за това. Добре, кои са основните стъпки, по които трябва да мине един проект? От самото начало или от А до Я, да го наречем така? Първото е, трябва да ви хрумне идеята. Хубаво е, ако има още някой, който с вас споделя тази идея, че това е нещо, което ще бъде полезно за хората, да си имате екип. Защото в един стартъп обикновено нали, е хубаво някой, който има технически умения, да кажем програмиране, бизнес човек, дизайнер и други длъжности. И затова, ако намерите още един-двама съмишленици, супер, ако не, почвате сам и с някой познат или аутсорсвате част от дейностите. Трябва да изградите някакъв продукт, т.е. първоначална версия на това, което искате да правите, като тук ключ е да бъде с минимални усилия, защото не се знае дали хората ще го харесват по начина, по който вие си го представите и може да се окаже така, че да вложите примерно 6 месеца в писане на код, програмиране или много пари, а хората да не го харесват. И това е концепцията на Lean Startup. И след като се направи този продукт, го пускате на пазара и трябва да привлечете първите клиенти. Ако всичко е окей, следващия етап вече пък трябва да се скалира, което значи да се отиде в чужбина, нали, на други пазари, привлича се финансиране и най-накрая, ако всичко върви добре, нали, в малките 10% от хората, успявате по някакъв начин да го продадете на някой друг играч. Пък за сега в България нямаме, но да кажем, може да е на фондовата борса да. Наскоро попаднах на статистика, според която заради COVID-пандемията стартъпите ставали все по-успешни. На какво според вас се дължи това и така ли е на практика? Ами, мен лично учудва, защото крайна сметка тази пандемия всъщност тя доведе до влошаване на икономическата обстановка. И независимо дали сте стартъп или сте голяма успешна компания, не това влияе на всички. Най-малкото, защото страха в хората е по-голям и когато страха е голям, като почвате от личностно ниво, в смисъл ще кажете аз тази година няма да отида на почивка на море,
защото не искам да спестя тези пари за тежките зимни месеци, които всеки ни казва от телевизията, че ни чакат, или за компания вие спестяват инвестициите си и това нещо се отразява на абсолютно всичко, от потребителя до фирмата. Така че аз по-скоро бих се учудвам, че някой, винаги има изключения, но по-скоро за по-голямата част от компаниите, тук не включвам само стартапите, са отразени негативно. А има сектори, в които то беше очевидно. Смисъл, тези, които са свързани с туризма. Ето, примерно, един голям пример е Airbnb. Той не умря и смисъл няма да умре, но реално погледнато голяма част, както каза собственика, за 12 години не градихме нещо и за 6-7 седмици по-голямата част от него изчезна. Стартъпите могат ли да се приравнят и към онлайн магазините? Могат, но може би една от разликите, той има няколко разлики, но една от разликите, че онлайн магазин е така... Той е, в смисъл, като бизнес е устойчив, почвате го днес, отутре имате приходи, го развивате. Е много трудно, макар че не Амазон, като погледнете, в смисъл, не е онлайн магазин, но е много трудно да го скалирате, докато ако направите нещо, смисъл, ето Фейсбук, той като направите модела LinkedIn, той е направен в щати, но след това много лесно вече отивате в чужбина. И за това бих казал, най-вече с степента, с която един бизнес може да се разрасне. Всъщност, рисковите инвеститори, които подкрепят голяма част от стартъпите, за тях идеята е класическия пример, те искат стартъп, който знае, че риска е голям, но може да се изкарат много пари. И всъщност ние ще направим примерно 10-15 инвестиции, от тях 9 от 10 ще умрат, но тази, която ще направим, ще направим много пари. Докато инвеститите в един по-традиционен бизнес като онлайн магазин, той може да излезе много бързо на печалба и смисъл може да е окей, но реално погледнато много трудно той може да стане еднорог, както казват на стартъпите. А управлението и работата на един стартъп по-различно ли е, отколкото на една фирма, да речем? Със сигурност е по-различно, защото нямат и тези ресурси. Сега зависи колко голяма фирма. Когато кажете фирма, може да бъде от 10 човека, може да бъде 1000 човека. Но в една голяма фирма вие имате достатъчно ресурси, има на кого да се обадите, докато в един стартъп, то е като... Ну, аз казвам, ако почнете един... Всеки е виждал снимки на Амазон, които са почнени от гаража. Когато нямаш, не трябва да се оправиш с подръчни материали, както се казва. А докато в една компания имаш достатъчно ресурс и най-малкото ти отварят ти врати. Защото да, ако трябва да направиш нещо, да говориш дори първи клиент, ако стартъпът е, както се казва, B2B, т.е. да ни предоставите услуги на други компании, тогава едно телефонно обаждане да кажете, ние сме част от тази група, да, веднага ще приемат другата група и ще ви изслушам. Докато сега, кое сте вие, смисъл, искаме да направим съседите, коя са компания, но и това е основната разлика, че имате ограничени ресурси. А в кои области са най-успешните стартъпи и в чужбина, и в България? За Фейсбук споменахме, за Airbnb също. Но така, могат ли да се концентрират в една област или не? Там, където има нужда от стартъп. Да, не знам дали има такава статистика. Мога да кажа за България, че всъщност, макар че ние сме още много рано, 6-7 години, както почна така тази тенденция с стартъпите, е много рано като период да се каже, но всъщност по-голямата част от стартъпите в България, които имат шанс да направят нещо значимо и са още живи, са в сферата на B2B, т.е. те предлагат продукти и услуга за други организации. Тези, които предлагат на крайния потребител, както се води B2C, там е доста по-сложно. Сега, моите и двата стартъпа така се оказа, че е B2C и е много трудно, защото България е много малък пазар. И всъщност ти дори да станеш голям, ако не си толкова... нямаш мащаба тук за да те забележат. Освен това, при B2B стартъпите има така доста по-голяма тежест техническите умения, които България по най-различни причини сме по-силни, отколкото чисто бизнес и маркетинговите умения. Вие споменахте вашите стартъпи. Колко време ви отне да създадете тези два проекта и броите ли ги за успешни към момента? Daskal.eu и My Education Club. Значи, си успешен, нали е трудно да се каже, в смисъл, зависи каква е дефиницията на успешен. Ако приемем това на медиите... Каква е вашата дефиниция? Ако приемем дефиницията на медиите, нали успешен, когато се изкарваш много пари или се продал за много пари. Да кажем, успешен може да бъде, има един стартъп, да кажем, Khan Academy, който е пак в образованието, а все пак и двата ми стартъпа са в образованието, съм по-запознан с тази сфера. И Khan Academy, в смисъл, той ни прави пари. Но
Microsoft, Бил Гейтс го харесват и те го подкрепят, следствие на което той става супер успешно и смисъл много полезно за всички ученици. Колко време отнема и двата ми, смисъл, при първия стартъп той беше просто идея, така имах нужда от това нещо за децата ми да ходят на частни уроци и така възникна идеята. Оттам нататък вече беше въпрос на време да се направи платформата. Това е въпрос, може би, за Даскал, Ел. Всъщност се оказа много на време, по време на пандемията. Как, защо и по време на пандемията, смисъл, се получиха нещата с него? Тогава ли беше замислен и стартиран? Не, ето да ви кажа, смисъл, как има различни неща, за да стане един стартъп успешен. И какво значи успешен? Трябва и късмет. Ние го стартирахме Даскал Ел през, всъщност идеята тръгна в есента на 2015 година и март месец 2016 година стартирахме. Обяснявахме на учители, на потребители колко това нещо е интересно, полезно и нещата вървяха, но вървяха много бавно. И най-различни неща се случиха и 2019 година нали, решихме да го изоставим този стартъп и всъщност го продавахме на други хора. И изведнъж идва март. Всъщност даже го продавахме декември месец 2019 година. Идва март месец и нещата се променят буквално. Идва пандемията, да, нуждата от онлайн обучение. Защото освен Daskal.io на този пазар има нали, много други такива неща. Включително големи корпорации като Google, Microsoft и те също изпитваха трудности, за да накарат учителите да видят ползи от това нещо и да го използват. Идва някакъв такъв момент и нещата се променят за една нощ. Сега, така, ядосвате ли се, че сте продали Daskal.io точно месеци преди всъщност да стане той един популярен сайт, страница, в която да има онлайн уроци за учениците? Не бих казал, защото то беше някакъв процес, освен това, че се случи този фактор, в смисъл, ти дава шанс, за да направиш неща, които се развият. Това не значи, че пак шахме да успеем. Сега други хора го развиват, така че те си имат тяхна философия. Но реално погледно това, което правим с My Education Club, ние вярваме в него, защото това, което видях с Daskal.io... Това е платформа, в която хора по интереси могат да се обучават практично от на други натрупали хора знания и опит, нали така? Точно така, защото това, което видяхме с Daskal, то залагаше на технологията, т.е. нещо да кажем като Zoom. Но всъщност аз технологията помага, но тя не е ключовия фактор, за да може един човек, в смисъл да се промени образованието, което всеки се опаква сега. За мен най-ефективният начин, особено за възрастните хора, това е хората се учат един от друг. Така е било още преди интернет. Като... И ние това, което искаме да направим с My Education Club, за разлика, то е един вид някаква професионална социална мрежа, е това, което се случи примерно с LinkedIn, като може би най-така близък конкурент, е, че хората, всъщност, то се превърна в job портал, защото хората се слагат там CV-то. Много от тях се и намират работа да, чрез този начин. Но по този начин той става на джоб портал, което е лошо, но изпълнява друга функция. И реално погледнато така не е устроено обществото и много хора, поне според мен, почват да се дразнят, е, че примерно там ще пише Александрина, водеща в СКАТ. Следствие на което една голяма част от хората ще се свърза с вас, защото вие сте водеща в СКАТ и може би нали, искат да ви бъдат гости, което лошо няма. Но реално погледнато ние казваме това. Аз съм Александрина, аз разбирам журналистика, копирайтинг, английски, тези неща. И всъщност тогава човек се свързва с вас заради това, което знаете и това, което се интересувате да научи като нови умения. Много хора ли се вписаха в този проект вашия? Ами пак това е относително понятие. Аз мога да кажа към момента за колко 15 месеца имаме 2300 човека, които са регистрирани на платформата в България и ни го пуснахме в Русия преди 5-6 месеца, там има още около 400 човека. Всичко това, за което разказвате, сте обединили в новата си книга «Стартъп в България» и още какво има в нея? Общо взето, тя е написана върху така два основни пътя. Един е това, което съм направил в на двата стартъпа с Daskal.io и с My Education Club. Аз мога да ви подаря даже една копия, ако не знам дали се интересувате от стартъпи. Описали сте стъпка по стъпка. Как на практика може да функционира един стартъп? Всъщност това, което сме направили с двата стартъпа, аз не казвам, че това е нали, абсолютната истина и всеки, който следва тези стъпки, ще успее. Още повече, според мен, нали, е много така да сте бил потенциал да си успешен. Но ние сме казали ни какво сме направили, за да може човек, който му прочита, да каже, окей, с всичките грешки или какво трябва да се случва. А втората линия е, че покрай тези стартъпи ние участвахме в доста
програми, които са за стартъпи в чужбина. Правихме даже 6 месеца пилот с MTS, който е най-големият телеком в Русия, с един ETEC акселератор в Нью-Йорк, в Тайван бях месец и половина по програма на тайванското правителство. И там говориш с доста хора, които нали, са минали по този път в различни държави. И смисъл, то, като така знание го попиваш и всичко това нещо, като го събереш, и като се окажеш, че имаш така повече свободно време по време на пандемията и се получава на книгата. Нещо, което обаче пропуснахме да засегнем по-задълбочено, пък времето ни свършва, въпросът с финансирането. Вие споменахте, че има различни начини за финансиране, но как стои въпроса с държавно финансиране или пък в чужбина? Какво се случва там с стартъпите? Държавно финансиране ние сме ползвали при първия стартъп и при втория стартъп финансиране от бизнес ангели. Държавно финансиране зависи какво имате предвид под държавно. Има сега доста няколко фонда в България, които предоставят. Те идват по линия на Европейски инвестиционен фонд и то се води държавно, но всъщност не е на частна начала. Така че това са институционални инвеститори, фондови, които това има задачата. Примерно сега има един нов, който е за по-малки стартъпи и те трябва да инвестират в 200 стартъпа в рамките на 2 години. Другия вариант е бизнес ангели, т.е. хора, които имат възможност да рискуват едни пари, защото това е високо рискова инвестиция. Има такива платформи, където всъщност различни проекти събират средства. Това е вече друг вариант. Това е нали, краудфандинг, където вече хора с нали, всеки може да даде. Примерно може да кажете 100 лева, 50 лева и така събирате. Харесвам си определен проект и го финансирам с определена сума. А бизнес ангелите всъщност са хора, които са по-заможни, да казват, аз харесвам този проект и най-вече екипа, който си зад него и примерно давам 50 хиляди, 100 хиляди. Нали, има ли много такива хора в България? Е, намират се. Намират се. Добре, благодаря ви за този позитивен, интересен и вълнуващ разговор. Това, уважаеми зрители, беше Калоян Кирилов, автор на книгата «Стартъп в България». Така завършваме. Останете с програмата на телевизия СКАТ.